неделя 150. Сега през седмицата стана ясно, че токът ще се повиши с малко над 3% от 1 юли. Парното обаче скача с близо 40%. Това обявиха от Комисията за енергийно и водно регулиране. Много ли е, малко ли е това? Защо са тези увеличения? За това сега ще говорим с Станислав Тодоров, председател на Комисията за енергийно и водно регулиране. Добър ден, добре дошли, господин Тодоров. Добър ден, господин Станислав. Казахте, че не е много 40%, обаче за потребителите това изглежда като шоково увеличение. За някои потребители действително се е значително повишение. Увеличението, на което първоначално топлофикациите в цялата страна бяха поискали, варираше между 150 и 300%. Това се дължи основно на четирикратното увеличение на цената на газа в целия Европейски съюз, както и в региони в България. Знаете, че цените на Булгаргаз миналата година бяха около 40, да, в момента стигнаха 160. В този смисъл повишенията, които топлофикациите искаха, бяха базирани на обективни факти. И аз се радвам, че комисията намери механизми, чрез които да компенсира тези повишени разходи, не само чрез цената, която битовите потребители трябва да плащат, но и с някои резерви, които имаме в тъй наречения фонд за енергийна сигурност на системата. Добре, да, реалистично ли е да искаш увеличение от 330%, както беше във Велико Търново? И после нашия кореспондент в Велико Търново говори с шефа на местната топлофикация, той каза, то увеличението няма да бъде толкова, само паника се всява. Добре, защо го искаш тогава това увеличение? Това е въпрос, който действително трябва да бъде зададен към съответния управител. Реалистичното увеличение, което трябваше да поискат, беше действително с около 100-120%. Добре, да, сега като не получават 100-120% увеличение, това не е ли риск от фалит на дружеството? По принцип това е риск, ако не бяхме успяли да го компенсираме по друг начин. Това, което колегите в комисията, експертите направиха в цялата енергийна система, се оказа, че при новите високи цени на електричеството на свободния пазар, производителите на ВЕИ енергия, това са вятър, слънце и хидроцентралите, нямат нужда да получават повече премия за новия ценови сезон от фонда за енергийна сигурност. Това е освободен ресурс, който ние използваме както за покриване на разходите на топлофикациите, така и използваме за покриване на някои от разходите на мрежовите оператори при електричеството, за да постигнем това минимално увеличение от 3% за новия ценови сезон. Сега лидера на най-голямата опозиционна партия ГЕРБ, господин Борисов, каза, че въобще не е нужно повишение на поскъпване на ток. Как отговаряте на такова твърдение? Това, което мога да кажа, че по метода на ценообразуване за новия сезон 2022-2023 година, експерти с дългогодишен стаж в комисията са работили повече от 2 месеца. Това е най-доброто, което ние можехме да направим за българското общество, по начин, по който да защитим по-голямата част от битовите потребители. Ако някой има други идеи как да го направи, готови сме да чуем тези идеи. Каква е гаранцията, господин Тодоров, че тези цени ще изкарат до края на отоплителния сезон, който предстои? Сега верно, че започва лятото и малко хора мислят за зимата, само че тези цени на парното ще ни ударят най-силно, когато започне отоплителния сезон. Така каква е гаранцията, че ще изкарат до тогава? Това е така и аз бих искал да обърна внимание на следния факт. Енергийната криза, която Европа, пък и целият свят не е преживявал, може би от 80-те години. Това са повече от 40 години. Най-голямата криза, която Европа се изправя, трябва да бъде решена с усилията на всички. Това няма да стане само с усилията на Народното събрание, на правителството или на комисията. Дори да използваме целия ресурс, който генерират държавните предприятия, които произвеждат електроенергия, знаем, че те акумулират големи печалби, това няма да е достатъчно да решим дългосрочно този проблем. Виждаме, че Русия използва енергийните доставки към Европа като едно от основните си оръжия за оказване на международен натиск. Русия няма да се откаже да използва това оръжие за преследване на стратегическите си цели в следващите 10 години. Така че по-добре е да се мобилизираме всички като общество. Какво означава това за обикновения човек, включително и за мен и за вас? Това означава да осъзнаем, че сметката, която плащаме на края на деня,
не се формира само от цената на електроенергията, но също така и от изконсумираното количество. Това, което можем да направим сега през лятото, за да се подготвим не само за този отоплителен сезон, но за всички следващи, които идват, е да вземем някакви мерки, така че да намалим консумацията си. Ще ви дам пример. Аз направих анализ, че моята сметка за отопление е около 3000 лева на година, докато сметката ми за електричество около 1500 лева. Очевидно, ако положа усилия и изолирам къщата си по-добре, аз тази сметка от 3000 лева може да я сваля до 2000. В рамките на 2-3 години тази инвестиция ще се изплати и аз повече никога няма да почнем такива високи сметки за отопление. Това е което смисля да направя действително през лятото. Апела ми към всички нас, включително и бизнес потребителите, да помислят какви инвестиции могат да направят в своите предприятия, така че да станат по-ефективни, да намалят количеството на енергията, било то е електричество или топлинна енергия, която използват. Чудесна възможност за следващите 4 години ще имаме с плана за възстановяване. Оттам ще дойдат финансиране от Европейския съюз, което има много пари за саниране на многофамилни сгради, но също така на еднофамилни сгради. И има много пари, които са дадени за изграждане на домашни соларни инсталации. Всичко това може, ако го използваме адекватно, ние ще преминем доста успешно през тази криза и не само, че ще преминем успешно, но и за в бъдеще ще бъдем достатъчно ефективни и посрещаме всякакви такива кризи, които могат да се, да се получат. Това е, което мога да споделя и което бих искал да помоля всички да осъзнаят, че не е въпрос само до единична цена, въпрос е и на консумация. Да, но все пак ще се промени ли пак цената до края на отоплителния сезон? Можете ли да кажете, че това е цената, която, на която ще се топлим през зимата? Виждате, че ситуацията в Украина все още е много динамична и тази война има директно и пряко отношение върху цените на енергията в Европа. Ако там ситуацията се промени, в която и да е посока, най-вероятно ще се променят цените както на електроенергията, така и пазарните цени на газа, така и цените на квотите, които всички те са елементи в нашето ценообразуване и цялата система зависи на правилния баланс между тези елементи. Ако настъпят някакви драматични промени, комисията може с извънредно ценово решение да отрази тези промени, така че да балансира отново системата, така че да се получат балансирани, приемливи до някъде цени за бита, както при топлофикациите, така и при електричеството. Чакаме два танкера втечнен газ от Съединените щати, каза премиера Петков. Тези доставки бяха ли, отразени ли са в цените, които предстои да бъдат одобрени, господин Тодоров? Понеделник чакаме последното ценово заявление на Булгаргаз. Да, това ще да бъде другия ми въпрос. Защо все още няма заявление от Булгаргаз? Защото Булгаргаз за първи път в своята история прави две доставки на втечнен газ за българските потребители. Всичко това е предизвикателство, както по отношение на търговските договори, така и по отношение на логистиката. Нека да дадем кредит на доверие и търпение на Булгаргаз, които съм сигурен, че правят всичко възможно, щом докарват газ от другия край на света, за това цените на газа да бъдат максимално ниски за битовите и за индустриалните потребители. Аз лично намирам факта, че те успяха да осигурят алтернативни доставки за месец май за истински подвиг в рамките на толкова кратко време. И за това от комисията не ги притискаме, искаме да се изключат всички договори, така че заявлението, което подадат, да е абсолютно ясно като ценови параметри, така че ние може да излезем и да направим своите анализи и да дадем една сигурност в гражданите каква ще бъде цената за месец юни. Пак казвам, това е огромно предизвикателство и всички се учим в движение, нека да бъдем малко по-търпеливи към Булгаргаз. Означава ли това, че следващата седмица, казахте понеделник, което е утре, но да кажем следващата седмица ще имаме вече яснота за дългосрочните договори на Булгаргаз? Това все още аз не знам. Предстои да видим от заявлението от Булгаргаз, което ще получим за месец юни. Както правилно отбелязвате, България ще има сигурност и яснота, когато имат
друг дългосрочен договор, било то за втечнен газ, било то за алтернативен доставчик в дългосрочен план. Да купуваме на спот пазарите, които са месец за месец и ден за ден, това е най-скъпата цена. И българският потребител, включително и комисията, няма да има яснота, докато не бъдат сключени такива дългосрочни договори. Което ме навежда на една друга тема, ако ми позволите да я споделя, това е с цените за електричеството на бизнес потребителите в България. Те също в момента са 4 пъти по-високи, отколкото те плащаха преди година и година и половина. Единственият начин тези цени да ги регулираме, така че да не са повлияни от паниката и страховете, породени от войната, е да дадем по-дългосрочна перспектива. Както при газовите договори, така и при електрическите. Ако имаш дългосрочен договор, той не се влияе в такава степен от моментните флуктуации. В този смисъл апела ми към българските народни представители е да помислят да въведем задължение за производителите на електрическа енергия да предоставят определена част, да кажем 50% от произведена от тях електроенергия на дългосрочни договори. Годишни, даже и по-дълги. Това се прави навсякъде в света. Това се прави в Германия. Повече от 60% от електричеството, което се потребява от бизнес потребителите, е под такива дългосрочни договори. И те не са изложени на този риск от да си купуват енергията всеки ден на следващия ден. Защото знаете, че нито едно предприятие не може да направи своето бизнес планиране адекватно, ако не знае каква е цената на следващия ден. То и сега малко сложности им се получава на бизнеса с планирането, особено с кога беше, някъде след средата на май одобрихте цените за май месец. Да, това беше за газа, но все пак нека да отбележим. Ако бяхме приели първоначалното заявление на Булгаргаз, то беше за 180, мисля, че лева. Окончателното, което макар и със закъснение ни одобрихме, беше за 162 лева. Все пак в рамките на 10 дни закъснение ние, по-скоро Булгаргаз, успя да постигне 20 лева намаление на цената, което общо взето е добро както за бизнеса, така и за потребителите. Така че пак казвам, нека да имаме известна толерантност и да отчитаме факта, че действаме в условия, извънредни условия, които последните 40 години Европа не е виждала. И нека да имаме доверие както в държавните институции, така и в държавните предприятия, които участват в този процес, че правят всичко най-добро, за да постигнат най-добрата цена. Да, понякога са закъснения, да, понякога са с известна несигурност, но в крайна сметка това, което се получава, е далеч по-добре, който и да е европейски потребител получава. Българските битови потребители получават най-ниската цена на газа и най-ниската цена на електричество в цяла Европа. Това, според мен, заслужава доверие и заслужава уважение, особено в обстоятелствата на такава криза. Аз сега се сещам, че вие призовавате за търпение и толерантност, ама се сещам, че работодателските организации, след като Газпром спря едностранно газа за България, казаха, че искат властите да направят каквото е необходимо, за да тръгне газа от Газпром. Общо взето, идеята е, че не се интересуват откъде и защо и по какъв начин идва газа, искат предвидимост и прогнозируеми цени. Това е така и аз разбирам бизнес потребителите, които действително си имат нужда от предвидимост, защото това, което виждаме в момента е, че примерно при договорите за електричество, те нямат тази предвидимост. Какво е разумното да направи един бизнес в такава ситуация? Да калкулира в цените си, на които продава своите продукти, най-лошата възможна ситуация. И затова цените на почти всички индустриални потребители вече са инфлирани с всички страхове и най-лошите презумпции за тяхната ценова структура. Напълно разбирам техния инстинкт и техните призови и държавата в това лице, включително КЕВР, може да направи нещо повече и това е да въведе дългосрочните договори както за електричество. Те имат дългосрочни договори за газа с Булгаргаз, така че там мисля, че нямат такъв риск.
Господин Тодоров, отпадането на акцизи, намаляването на ДДС, които бяха оповестени от управляващите като антикризисни мерки, отчетени ли са при формирането на цените сега? Не, те не са отчетени. 39% средно за страната за цената на топлинната енергия е увеличението, което е базирано на нашите анализи на заявленията на дружествата и съответните компенсации, които сме предвидили в рамките на ценообразуването. Когато Народното събрание приеме намаляването на ставките на ДДС и премахването на акциза, това ще доведе допълнително намаляване на цените. Така, например, топлинната енергия, да кажем, ако един човек е плащал 100 лева за парно през зимата, сега би трябвало да плаща 139 лева за това парно. Когато Народното събрание приеме намаляването на ставката на ДДС, той ще плаща 126%. Около 26% идва увеличението след изчисляване на намалената ставка на ДДС. Тоест, вие трябва да се съберете и, както казахте, при извънредни обстоятелства да вземете ново ценово решение. Няма да се наложи това, тъй като това е допълнителен елемент, който не зависи от ценовите компоненти. Това е ДДС-то, което ще бъде намалено. Достатъчно е Народното събрание да приеме такова решение и автоматично ще влезе в сметките на хората. И понеже със сигурност общувате с депутатите, какви са настроенията, ще бъдат ли приети тези предложения? Мисля, че в всички парламентарни групи има осъзнаването, че тази енергийна криза ще бъде и ще продължи независимо кой и кога управлява. Така че и това, което виждам от разговорите в Комисията по енергетиката, че има единодушие, че трябва да се вземат мерки и тези мерки са осъзнати от всички партии. Сега има и критики, че посягате върху свободата на пазара, защото за да бъде поскъпването на тока само около 3%, задължавате АЕЦ Козлодуй да продава една трета на регулирания пазар, една трета от продукцията си на регулирания пазар. До кога така? Това е така. Посягаме на свободата на АЕЦ да продава своята електроенергията, която произвежда, на свободен пазар. Ами, как да ви кажа, това е докато трае кризата. Защото при такава огромна и всеобхватна криза всички държави в Европа взимат мерки, които не са нормални. Но целта е да се защитят потребителите, населението, така че да преодолеят тази криза и макар с нарушаване на принципа на свободния пазар, понякога с нарушаване на правилата за ценообразуване, всички правителства се опитват да оцелеят. Както премиер Мицотакис в Гърция сподели, той каза, предпочитам аз да огранича пределната стойност на цената, отколкото популистите, които ще дойдат на власт след мен. Така че, който и да е на власт, трябва да направи това, за да може да помогне на цялото население и битовите потребители да преминат през тази криза максимално незасегнати. И така, логически стигаме до въпроса, добре, цените, новите цени ще станат факт, най-вероятно, щом вие ги предлагате, ще станат факт. Въпросът е как ще бъдат компенсирани и могат ли да бъдат компенсирани поне част от хората, които са най-уязвими? Това е една друга идея, върху която работим. Ние сме готови, ако Народното събрание ни гласува това правомощие, готови сме да въведем блок тарифи. Това означава до определена консумация на газ, вода, електричество да се плаща една тарифа. И така може би ще покрием около 50% от населението, което сметката му ще бъде на регулирани и на по-ниски цени, отколкото би изисквало пазарните сили. Над тази консумация, ако поливаш градината си с вода или си пълниш басейна с вода или отопляваш 800 квадрата резиденция, тогава очевидно сметка трябва да ти е по-голяма и тогава цената, която консумацията, която има един двустаен апартамент и една резиденция от 800 квадрата, да бъде на съвсем различна цена. В момента комисията е готова, имаме опит с такова блоково ценообразуване. До 2015 в електричеството съществуваше така, в водата също. Ако народните представители не гласуват това правомощие, може да ги въведем с извънредно ценово решение и така да защитим най-уязвимата част на българското население. Това само за тока ли ще важи? Готови сме да го направим както за тока, така и за парното, така и за водата. От кога може да се случи? Както казах, в момента, в който Народното събрание гласува такова правомощие на комисията, в рамките на месец и половина след това ще може да ги въведе. Това как ще помогне, например, на човек, който, както казвате, вие живее в стаен апартамент? Това означава, че той цената, която плаща, ще бъде
тази, която е плащал миналата година. Няма да има увеличение. Няма да има увеличение. Ще има ли скоро дефиниция за енергийно бедни, господин Тодоров, така че да може мерките на държавата, включително взети от правителството или пък от комисията, да бъдат фокусирани към тези хора? Това е в правомощията на изпълнителната власт да дефинира критериите и на Народното събрание да приеме тези критерии в закон. Не мога да отговоря по отношение на времето. Това, което обаче аз бих казал, е, че дефинирането на критерия енергийни бедни, да кажем хора с доход на семейството до 2000 лева, изисква една постоянна актуализация на този критерий, защото човека продава апартамент, другата година му се дигнала заплатата, пък другия член семейството останал без работа. Това е една много тежка административна процедура и въвличането на много чиновници и държавен апарат в нея. Да не говорим, че може да се манипулира. Мисля, че блоковите цени дават много по-универсален и автоматичен отговор на точно този проблем. Всички хора с малко потребление ще могат да получат своята енергия или вода, или топлинна енергия на една регулирана, ниска, приемлива цена. Добре, благодаря ви. Станислав Тодоров, председател на Комисията за енергийно и водно регулиране в неделя 150.